капне там и ти го ядеш. Нищо няма да капне. Това са специални свещички. И така, тук това го слагаме така. Тук това го слагаме така. То се крият и фонтаните ли първи? Едновременно ли че да запалиш? Улеснява дишането. Това, че го изключим. Бронхостоп. Бронхостоpi. Я да видя. Ама ти много близко снимаш. Добре. Преча ми тя. Добре снимам. Да. Много добре снимаш. Ей така. Седни ти на фучера. Седни ти на фучера. Значи, ако ще снимаш от близък план, фащаш така. Близък план. Нали? Ти си снимаш? Иди там, а седни да видим как е кадър. Самаката. Ма не, чакай, не трябва ти. Дай ми, че идиш и да седнеш там да филмаш. Не го разкарвай. Молим те. Аз запали свещите да снимаме едно след друго, за да може да си правиш пожелания, не да се правиш на интересен. Аз искам да си направя сега. Ето така. Идваш тук, снимаш 17 и снимаш така. Ти си ксаш. Сега дедо ти, че стане на 17. Това се връща. Аз така прадядо ми съм рисувал на постана. А пък го мушите сира май и аз викам, не да мърдаш, че не мога да нарисувам. Как се връща всичко. Добре, разбрах. Айде. Нищо не е без да Е става. така, от тук. Не мога да. От тук. И внимай да не ми... Е така. Дръж го така. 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 Така ще го... Е така. Така. Ти го кривиш. Не го кривим, айде върви там. Виж го как го кривиш. Не го кривим. Виж, че е криво. Виж как съм се накланила. Ела тук. Няма кой толкова да ти прави забележки, бе. Така. Айде бе, ги действай. Айде седайте, свърши филма. Айде бе, Сачко, бе. Така. Да си в център. Тортата трябва да е в центъра. Нали? Къде е кибрита? Къде е кибрита? Аз тебе не те виждам изобщо. Не съм седнал още. Не е нужно да го виждаш него. Ако сте ме снимали мен, после да съм будалката, че ми чествате 90 години. Нали? Дедо на 90 години. Да си жив и здрав да ги стигнеш. Не вижда изобщо. Че гори. Как да не се вижда, бе? Вижда се За всичко. снимката не се вижда. Който знае как се Абе, вижда. да не се прави и ти не се вижда. Как? Снимам ли те? Снимай. По-усмихни се, бе. И не гледай оня, гледай от тортата, ти не открадне тортата някой. Тия няма ли да са фонтани? Няма ли да Ще се. изригнат като фойерверки? Още не съм ги запалил. И що не си? Защото чакам тук да се кордисаме. Миналата година бехме по-кордисани. Тази година... Какво? Ти изобщо снимала ли си? Снимала съм го, Ако разгледай се. чакаш да се кордисваме ние, Има си чака... Как трябва да сме се аз съм кордисали? самия Боб. Как трябва да сме се кордисали? Не знам. Докато чакаш да се кордишаме и че изгорят свестичките. Правиш, бе. Чай, ще го снимам така близко, как съм ги запалил същите и така. Ей,
готово. Сега ме снимаш. И айде, готово. Еде готово. Ще дигнах кръвно. Ти под какво, че дигнеш кръвно? Айде, първо една снимка, бедет не съм духнасващите. Снимане. Да. Така. Сега. Снимай на видео, Руми. И аз съм на видео от сума време. Добре. Така. Айде, готово. Да не пръднеш. Едно, две, Чакай да си пожелая нещо. да успешно да завършиш да си Ма видиш. не се сещам, не мога да си събера мислите, като ми говориш. И нали ти Айде, подсказваш. айде. Айде, аз не мога плескам. Браво, да Честит си рожден видиш. ден. Мерси. Айде пали фонтаните. Айде, че ги запалим и фонтаните. Тогава Руми, че прави операциите, в смисъл. Тя, че снима. Па и аз си снимам, Да но не че стигна правите 40 пожарски мегабайта. Някак. Така става пожар, бе. Какъв пожар, бе? Пък ли го виждаш? Я ти Снимай. го пали. Аз съм снимала. Бе, че твоята работа е да снимаш постоянно. И това като го духнеш, може да го гасиш. Сигурно. И всичко отива от това. Снима как гори фонтана и мене, нали? Добре, сега ще снимаш другия фонтан. И така. И трите фонтана и тогава ще ядеме тостата. Това клип няма стигне паметта. Да го правим. Да не стигне все пак. А те що не ги запали едновременно? Аз внимавам. Аз внимавам. Що не ги запали едновременно и трите? Защото така... Много голям пламък ще стане. Не, просто... Нема да е дълго. Че ги запалим, те ще си свършат и... После няма да има какво да гори. Да. Ясно. Трите много намръща за снимки. Тодоржишко правеше на мавзолея така на Но всяко да, манифестациите. по всяко време има материал. Да. Айде, последния фонтан и да ядем торта. Опа. Получваш бе, ама и кибрита е важен. Трябва да... То без кибрит, какво ще да правите? Алтернатива на кибрита е запалката, ама... запалката. И път запалка си носи винаги. Дори на 2 кибритите. Нямам аз запалки, ама по принцип знам, че е алтернатива. Има и кремък, дето така с Кремъка, не всеки уме да работи с кремък. първобитници, така са работили. Те са били по-квалифицирани. Яли плоски. Ние сме далече от тази квалификация на първобитните. Айде, приятели, апетитела си на Живот и здраве. удобното место. Живот и здраве. Значи, И